Добър вечер! Утре ще бъде слънчево, след обяд и горещо. Температурите ще се повишат още и максималните ще са между 34 и 39, в София около 34 градуса. Атмосферното налягане ще бъде по-високо от средното за месеца. И над планините денят ще е слънчев. След обяд ще се появи разкъсана облачност. Вятърът ще е умерен от запад-югозапад. Максималната температура на 1200 метра ще е 29, а на 2000 метра около 22 градуса. На Пиренейския полуостров ще бъде хладно, на места с слаби превалявания. Валежи на места интензивни с гръмотевични бури се очакват в много райони на Западна и Централна Европа, както и в Прибалтика. Най-значителни ще са валежите в Североизточна Германия и Северозападна Полша. Доста ветровито ще е в север на Италия. Над Средиземноморието ще преобладава слънчево време. На Балканите ще бъде предимно слънчево и температурите ще продължат да се повишават. И у нас през следващите дни ще бъде слънчево. В събота ще е горещо с високи сутрешни температури, а максималните ще са между 33 и 38 градуса, на отделни места в равнините и до около 40. Вечерта и през нощта срещу неделя на изолирани места в Северозападна България ще превали краткотраен дъжд, придружен от гръмотевици. В неделя дневните температури слабо ще се понижат и на отделни места, главно в планините, е възможно да превали. В началото на следващата седмица ще остане слънчево. Дневните температури ще се задържат по-високи от обичайните за юни. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!